Аз съм Дашадъл, не бях снимал от много отдавна и днес реших да снимам. Реших да заснема една поредица на GTA 5. И така, нека да започваме. Ще има клипчета всеки ден на GTA 5. И така. Това е GTA 5. И това е обирът в първата част. Айде, хора. Модерна работа, компютър и всичко си има. Така. Сега трябва да звъннем с нашата тукличка. Леле, мале. Това Тревор ли е, как се смее? Така, сега трябва да отидем до точката. И това е тук. Трябва да вземем парите. Помежду другото съм превъртял играта 2 пъти, но не съм снимал, е така за удоволствие, и сега реших да я превърта пред камера. И така. Чак тук ни дава да тичаме бързо. Сега трябва да се скрием. И както чувате, полицията е на път към нас. Петите ни. 5 звезди, дами и господа. Така, време е да пишем история. Тук нещо спуках отгоре. Тече вода. Играта е просто невероятна. Така. Искам да ви кажа, че ще има клип всеки делник, но на GTA 5, на Call of Duty. Това са едни от най-играните игри за момента. GTA 5 онлайн ще има, но все още работим по въпроса, защото ми излиза един проблем. Някой, ако знае как да я оправи, да ми пише. Така. Сега трябва да вземем нашия джип. Така. А то тук ни чака човек. И полицията е тук. Убиха шофьора ни.
Колко интересно. И сега трябва да се вземем ние да караме. Между другото може да стреляме през прозореца с десен бутон на мишката. И сега тук. Тук има блокада. Така. И влака пасаква всичко. Този не знам дали от полицайите или е просто някакъв човек, но не ми се вярва да е човек със снайпер. И сега убиха и Майкъл. Остава само Трево. И сега трябва да се биеме с тях ли? Да. Така. А те са много плюс това. Не знам до кога ще издържа да ги бия. Така. Трябва да внимаваме. Леле, колко много коли. Да, така ще избяга през полето. Това тук е някакво погребение. Може би на шофьора на колата. Ето го, този където май го уби. Да. И Rocket Star Game представя. И това е GTA 5. Дами и господа. Ето го Майкъл. Колко хубава къща има той. А това е май психолога. Или не знам как там се нарича. Consider them achievements. These were the opportunities I had. At least I took. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid. I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all
И ето това е плажът. Това е градът. Виждате просто колко е реално всичко спрямо GTA 4. Игра съм и по-реални игри. Ето го Франклин и Ламар, който Франклин е другият герой в играта. И в момента Майкъл каза къде е къщата на... Мисля, че този, при който беше. И от тук започва играта. Това е... Ето го, First Person се назва. Тук е една котка. И сега трябва да вземем колите. Само че тихо. Се сваля покрива. И сега трябва да го следваме. Ето Ръ се натиска, за да видим къде отива. И в момента звъниме на някой. Мисля, че си говорим с Ламар по телефона. Играта има общо около 60 главни мисии. В момент, че да видя откъде се пуска, се спре. И Ламар ме прецака. Така. Тук има някакви извънземни. Това може би е тук е снимачната площадка в Холивуд. Защото града е истинския Лос Анджелис. Тук е явно тир паркинг. Сега трябва от тук да минеме. И трябва да закараме колите при Симон. Така.
Играта като цяло е много хубава и си заслужава парите. Освен онлайна, защото аз като си я купих, нещо ми стана и не мога да играя онлайн. Но ще се пробвам да оправя този проблем. Тук пак Ламар ни засече. И това тук май е... Да, на банката в гаража. Сега трябва да отидем до Симон. Но преди това трябва да избягаме от полицията, която навлиза тук. Трябва да им избягаме. Така. По-натам мисля, че беше полицейски участък. Затова ще върта през глухите улички. Така. Проблем. И то голям. Видяха ме. Ние помежду другото сме тук. Ето тук трябва да дойдем, но не трябва да ни гони полицията. И ето, върнахме мисията, защото доведахме полицайите до сервиза на Симон, където е и другата открадната кола. Така. А достатъчно бърза кола сме, за да им избягаме. Така. Мисля да се скрия ето тук. Някъде. Така. И добре. Вече разбрах как ме видяха. Но се чудя защо. Така. Тук някакъв заварява влак. Ще дойда в канала. И готово. Сега трябва да излезнем от тук. И да отидем до чекпоинта. Само да видя откъде се излизаше. Оп, така.
Помежду другото играта е на хай графика. Всичко е на хай. Ето вижте. Ето, сега ще ви покажа. Всичко е на хай. И може от време на време леко да забива, защото все пак снимам. Но това не е фатално. Така, сега трябва да отидем до човека. А това е синът на Майкъл. И сега трябва да взема колата си. Това помежду другото е моята кола. И да изчакам Муамар да се качи. И да отидем до къща на Франклин. Така. Ето тук е къщата на Франклин. Сега трябва да вкараме колата в гаража. Така. Това май ни е жена или майка, не съм много сигурен. Ето и стаята на Франклин. Не знам защо на огледалото е такъв вида. И това беше всичко от мен. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се и дайте палец нагоре.